Ти защо си заврял тук долу някъде и се шише? Изпечелихме, GG. Ето, че най-после върнаха старата Fortnite клиница, като днес тя дори е с коледна тематика. Така че определено ще се забавляваме, като познайте и монстъра ще играе с нас. Колко ще издържи обаче, предстои да видите във видеото. Вие ако желаете още Fortnite криница, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако желаете да използвате моят support creator код в Fortnite, то е ShadowGG. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Fortnite. Не вярвам, че ще играта игра някога. Така, айде, какъв си? Хънтър съм. Ааа. Чакай, че той го пише с оранжево, аз търся за червено и се чудя какво се случва. Сладур. Имам лимитиран лан. О не, това не се е такова! 10 секунди. Чакай малко да намаля играта. О, вай. Ими ти се сети, пич. Така. Той намалям още, малко ще се забавя. Нямам думи какво направих току-що. Добре, хора, започваме със съвсем леко закъснение. Така. Аз много тежко се прецаках. Без дисках. Аз направо влизам в къщата да те търся. Когато си смениш оръжието от ръката и то те трансформира обратно в човек. Това се случи при мен. И си прецаках. Готино до покритие, което имах. Чакай, че чувам отвънка някой. Отвън се чува нещо. Поне влезвам в къщата да те гледам, че иначе ще гледам нищото. Чух го това. А ти как изглеждаш? Женски basic shooter. Дори не знам как да го сменя. Така ли стана? Добре. Някой свирка и не знам кой свирка. Майко мила, какво се случва с живота ми? Бате, стига говори всеки път, като идва битката. Лъкни. Добре, да е спокойно. Бате, не мога да намеря нищо. Нищо не чу. Само да кажа, тихо се сипе първия сняг. Добре, чух. Монстъра щипе буските пак. Аз бате, обаче... Бате, тя се добави толкова много предмети. Коледни, нали? Вторият етаж на къщата чух, че има някой. Охо, определено има някой на вторият етаж на къщата и през един сладък прозорец наблюдавам аз как отвън Assassin's Creed. Чакай. Е, в тази стая трябва да има някой. Е, не брат. Някой свирка от това, свирка. Леле. И нямам повече. Ти ли си на покрива? Не съм на покрива аз. А, добре. Маля, ма той има цели 2 минути. В банята чувам някой. Бойлера няма да е. Някакъв от предметите търчи отвънка! А, майко! Си за информацията. Ей, сега ще го хвана. Аре, някакъв балон се издига. Стават ненормални неща, а аз съм много прецакан. Тихо. Не, всички сте от другата страна. What? Фуран... А, е, тук някой скочи. Е, тук ми се стори, че някой скочи. Искате ли да си играем на топло и студено? Не. Защо? А, това е невъзможно, брат. Нямам си идея как да намеря някой. Дори не знам какви предмети могат да се трансформират. Аз, поради неволя на съдбата, съм стъкнат и дори не мога да ви троля. Лошо. И за мен и за теб, защото аз няма да намеря никога. Просто да, аз не смея да мръдна, защото мръд дали съм мъртъв. Този трябва да е някъде в кухнята.
Ето тук се чува нещо, брат. Ето тук. Ето гледам. А, котка. Извинявай, брат. Мале, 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 мале. Искам да пробвам нещо, обаче... Някой е на първия етаж в къщата. Не, не знам. Ха! Ти можеш да се трансформираш в туалетна хартия. Добре, успях, ами не знам. Има доста скандални предмети. Мале, измъкнах се от най-напрегнатата ситуация, в която съм бил. Ти разбираш и нямаше в какво да се трансформирам и бях гигантски контейнер отвън. А един пич започна да стреля контейнера до мен, обаче не и мен. Имам чувство, че това беше... много вързало такова. Аз мисля, че има някой при мен обаче. Готиното е, че са сменили дърветата и вече не можеш да се качваш върху короните на дърветата, така че... това преди беше доста кринч. Последен таунт. И доколкото виждам, май абсолютно всички ще оцелем. Искам да ти кажа нещо, бях през цялото време отвън. А! Той ме таунтна! What? А вие защо са били толкова много хънтери? Не знам. Знам точно какво ще бъдат. Пандишпанче? 3-2-1. Кой ще умре? Кой ще умре? О, някой тропка! Как се застава на едно място, да пък? Оп, убих един вече. А, с контрол. Умрях. Няма ли ме убирай, бе, пич! Вон на тебе! Левка, няма и газбас. Не знаех, че си ти, не знаех, че си ти! Не ми пук. Няма. Защо, да братна? Тото се оттрансформирах. Цъкнах F, за да се застана на едно място. Казах ти контрол. Не ми пука, че е с контрола. Са си го написали. А, пише си го. Да не го пиши никъде. Бегай, бат. Приятна игра. А, стига да е! Като убиеш някой, се трансформира. В гонещ. Добре, аз няма да снимам. Аз не, просто не мога. Ти пак, как ще си топче там? Пич, бях се трансформирал в перо. Един умря пред мен. Супер. И още един не, умря. Не мога да намеря никой. Да, тук е. Или отвън и троли. Не, сега ще хвана. Може и да е под колата отвънка, знаеш кога аз там ще поверя. Ябълки стои. Чакай малко, чакай малко. Танци! Да, няма? Нека. Отвори ми вратата, моля. Слизам. А, мале, тоя телевизор как седеше? Брат, как? По дяволите се намира някой. А, в тази стая. Не, в тази, отвънка. Не, брат, как? Може ли да е дърво? Снежна топка? Ето го, къде е? Къде е? Защо не умира? А, къде той е бъгнал. What? What? Умри! Така, мъртъв, мъртъв. Има бъгнала ябълка. Ако не си на бюрото... на, аз повече нямам такива. Ти още чуваш и никъде са. Да! Може и да съм го изтървал някъде с вижена, GG. Не знам. Аз с това вижа нищо не виждам. Това е била Дара! И аз а, не, се крия. Търся. Търся, търся. Сега сме доста повече крещите. Мисля, че е време да те уби... защото не сме убили още никой. Като убием някой, ще станат повече. Така ли? Мислиш си, че е време да ме убиеш? Абсолютно. Добре, приятелю. Така, някой в растите, никой в растите. Чакай, че аз веднага факъпнах, но... ето, добре, това ми харесва повече.
Е, са след 7 секунди ще човека да си ще те убия. Този път няма да седя на едно място. Мък, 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 мък. Добре да е, тих съм, тих съм. Тук ще някой е около езерото. Така ли? А къде е това езеро? Някой е със сигурност около езеро. А, замръзналото езеро. Нямаше преди, или това другото. Замръзналото езеро с доста замръзналите фигурки, нали? И с доста... Са не чух. Са не чух нищо, защото плямпаш. Дезориентирания монстър, който подскача. Мъкни, мъкни, мъкни. Дай ми 2 секунди. Тихо просто. Ух, те в къщата на втория етаж или на третия. Абе, ей! Ау! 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 Не е храст, нали? Тука ми свиркаше. Майко мила! Тук що включих защитната реакция с пищерето! И ме спаси! А, човек, бе! А не, някой е бил под него ли? Какво? Стана току-що. Повече аз... тоя хамбар. Пали 100, пали 100. Не, не, сериозно ли? Аз не очаквах ти наистина да дойдеш при мен. Затогава още повече не очаквах да не ме убиеш. Оу, някой замина. Не, брат, ето тук е, тук се чува. А, добре, умри. Браво, бе, мол, намерих човек, старе. Не мога повярвам. Сега, това куче. Три рунда и нищо не бях направил. Това е момиченце, здравей момиченце. Внимавай се с този пистолет, как го размяташ. Опасно нещо е. Не, нека мене, Роналдо. Има още един обаче тук. Тихо са след няколко секунди, за да чуя. Тих съм, тих съм. Те стрелят щяло и нещяло. Няма никой тук. Добре, отивам в друга зона. Така. Не мисля, че е време да вляза в къща. Оле, гледам смъртта право в тихо лицето. Тихо, Саш, ще те убия. Добре. О, чухте, чухте, ти гад такава. Къде съм? Ето тук на верандата. И почвам да бегам, бате. Къде беше? What? Тука се чувате. Ау! Ау! Не до кръв съм! Не до кръв съм! Къде си бе, Лут? Не се умрях. Ау! Чудесно умри. Ау! Да, умрях. Този има увижен най-вероятно. Не знам, директно се обърне и ме пуцна. Чакай бе, не е на почнал лунда. На адекватно място съм. А, ми е пуснал о, над най-то. О, я се крия! Здравей, монстре. Мухни. Какво ще отивам си? Да взема нещо, което ще бъда. Искаш ли да си ябълчица? Друго ще бъда. А, тука се парзаля. Чакай, от не знам къде да отида. Знаеш ли какво ще направя? Пак ще умра. Пак ще умра. Ето така ще направя. Ще изчакам злодеите да излязат от тук. Контрол ли казвам? Да, контрол. Оп. Аз съм мъртъв, ще ме убият. Няма какво да направя. Отново. Мале. Нямам си идея какво правя. Лошо. Моля те, не идвай. Оле, това са го направи, да не може да се ходи там. Човек, аз дори нямам време да се скрия. Тия не са помислили въобще за човек, който не си спомням нищо от играта. Еми, са, трябва малко опит да натрупаш. Този ме чува. Моля те, не идвай. Брат, това е най-странното място. Мале. Не, аз като ти казвам, оправили са доста от бъговете в играта. Вече не можеш да си ходиш къде си искаш. Преди имаше едни букуци на земята, които ги взимах и бъгвах просто от някъде. Да, вече почти никъде не можеш да бъгнеш. Да, въпрос е, че не мога да намеря ябълка. Аз исках ябълка да стана. Има навсякъде! Знам, освен къде съм аз. Защото съм в големия хангар. Тук този пич е лош. Аз съм буквално няколко бутнати шишета. Маса за чертежи. Очаквах да направя обиколка. Айде хора.
Някой е в началото. Какво си бе, изрут малък? Гошо съм. Охо, Гошо, Гошо, Гошо! А, монстър, ти ли си бе, изрут? Не ме ли видя, сериозно? Добре. Аз те видях, но проблемът беше, че подгоних и един друг. А сега се направи на нещо друго. Ей, кук такъв. Не дей. Къде си бе? Кой се направи на това нещо? Трябва да умреш. Така. Майната ти. Какво стана? Приятна игра. Ей. Аз ми просто се мъча. Тук има още някой. И най-вероятно е нещо отгоре. Нямам никаква представа какво е. Той знаете ли, че май е на покрива? Ето тук, maybe? Ето го! Беше подарък на покрива. И останаха двама. Последен таунт. Добре. Еми няма, някъде тук съм, а нямам представа. Еми GG. Не разбрах какво съм, но убих доста хора. Време е да се скрием, така че никой да не ни намери. Дали да не вляза в тази градина? Не. По-скоро ще стана ябълчица и ще влезем някъде из къщата. Да ги позабаламосваме малко. Къде обаче в къщата? На бойлера отгоре? Не мога. Това би било много яко в бойлера да бъда. Еми, в такъв случай дори и за дваната не мога да вляза. О, не! Аз съм предсакан. В момента в който отворят вратата, просто излитам с 300. А този пич застана на... горе-долу добро място, ма факта, че е червен, го издава адски много. Дали не мога да вляза вътре в лампата? Едва ли. Доста от нещата са ги оправили. И са доста по-балансирани. И са много по-балансирани. Все пак не пречи да пробвам. Не, не мога. О! Някой дойде на етажа. Ще трябва да палим крачетата и да бягаме с 300! Към тавана! О, добре, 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 добре. Размина ми се този път. Време е да стана туалетна хартия. Ето така. Оле, тук колко съм натурален само. Но съм нещо доста по-голямо. Един умря от нашите. Остават 5 колеги, които се крием. О, чувам краченца насам. Ако този има термален... ако този обаче има термално виждане, направо ще ме съсипе. Уууу, това беше близко, мале! Добре, че беше тази преграда. Иначе щях да се разтанцувам. Пак някой се качва нагоре. Здравей! Тук още му остави без дъх. Буквално ти усетих куршумите как прозвучават през мен. Аз къде мога да застана малко по-така... дали мога да стана консервичка? Ако този пич се разкара, ще стана консервичка.
Ето такава. Оп, още един от нашите умря. Четирима са. А по този начин броят на търсещите се увеличава доста стабилно. Чувам кръчета навсякъде. Айде, разкарай се. О, не. Той проверява абсолютно всяко едно нещо. Момента, от който тръгне към мен, аз бягам. О, не. О, не. Ей, сега ще ме намерят. Милата туалетна хартия. Знаете ли какво? Аз се умитам. Добре. Туалетна хартия в момичешката стая. Бих се пробвал да се трансформирам в тази малка чашка, но е много рисковано, защото вратата е отворена. Надявам се някой случайно да ми скликне идея затвори. А какво ще стане пък, ако се превърна във възглавничка? Ще бъде много голям. Оу, оу! Ей, сега стана лошо. Пич, не поглеждай зад подаръците! Време е да бягам. Ох! Тука ми върза, че не ме видя! Направо не знам как е възможно. Но се скрих на изключително добро място. В момента май ми създавам иллюзия, че съм в коридора или в туалетната зад мен. А на нас ни остават два таунта още. Така. Един само. Мисля, че направих доста стабилна обиколка на къщата и между доста хора се промуших. Напълно заслужена победа, бих казал. Штрак. 5, 4, 3. Айде! Аз съм се заклещил, а не, отклещих се. GG! Честита ми победа. Ние поради незнайна причина отново сме криещи се. И този път ще се опитам да стана тази малка чашка. Оле, тя не е чак толкова малка, колкото си мислех. Обаче... Оле-ле... Къде да застана така, че... А, what? Мога да вляза в това малко кралство! И веднага някой дойде при мен. Ама той има заден изход. Това е много счупено! Аз мога да се басирам, че ако си седя тук, никой няма да ме открие. Или ще се върткам около това. Ябълката буквално избяга пред очите на този, той няма видя май. Добре, на всеки два таунта ще трябва да сменям стая, за да е малко по-така. Ето го този. И е време да сменим. Преминаваме в тази. Само че за тук ще е хубаво да си сменим и предмета. Още един умря. Първи таун за тази стая. О, не. Някой влезе в стаята ми. Ако мога да се превърна в ябълката пред мен, ще ми бъде от наистина много голяма полза. Не знам тя дали е човек, надявам се не. Втори таунт, имам 15 секунди да се измъкна от стаята. И да, не е човек, така. Добре, умитам се и слизам надолу. Сега ще повися малко под стълбите. Ето така. Тук се чувствам в безопасност. Аз лично, откакто съм почнал клипа, не съм проверил нито един път по стълбите. А реално е доста готино място. О! Току-що го казах и някой ме провери. Това втори или първи таунт ми беше, не съм сигурен. Единият таунт май беше докато се придвижвах. Нищо. След ето този се умитам от тук. И... ще отидем... ето тук. Здравей! С още една ябълка ние ще бъдем коледни подаръци. Някой може да ме помисли за паднала топка от елхата? Защо не? Колко е приятна обстановката. И чак ми се приспа. Дрън. Ще направя едно изключително рисковано действие.
Така. Но... трябва да има смели хора. Този май ме видя. Добре, не ме видя. Штрак, так, так, айде! Ябълка на покрива! Това беше доста близко. Ето тук един леко бъгнал спот. О, не. Той е доста бъгнал спот. Няма да го използвам. Ще така няма да дам на останалите шанс да ме видят. Здравей, злодей! Дали някой се усети, че съм на покрива? Пет гонещи и пет крищи са все още. Здравей! Какво правиш, приятелю? И тук пропада. Абе, мислех си, че това е оправено, защото доста от местата са много подобрени. Но не пропадам на 100%, което пак е добре. Някой как и жули точно под мен, направо ме загря. Ще ме прави на пюренце. Нека се пораздвижим. Аз ако се превърна в човек, дали ще почна да стрелят по мен? Опа! Тук още един приятел си замина. Има твърде много снежни човеци, иначе бих се превърнал в един и да застана някъде. Ама то буквално тук има, там има, там има. И аз ако взема някой, ще е супер... ще е супер подозрително. Охо! Този проверява фермичката. Аз дали не мога да скоча върху тази фермичка? Да. Не мога да скоча върху тази фермичка. За жалост не мога. Дара ме погна обаче. Не успя. Аз мисля, че се получи доста добре. Надявам се да сте се забавлявали с видеото. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.